Отваряме коледни календари всеки ден до Коледа, ден 13. Изпуснахме няколко дни, така че трябва да наваксваме. Започваме от ден 10-11. Това е малко шоколадче с лешникова нуга. Какво се радвам и изненадвам се едно, че не съм си го купила и опаковала аз. Много е добро. Аз му давам 9 от 10. Ден 12. Мисля, че това е подправка някаква си бях взела. Не, това са биолиофилизирани дребни плодове с глазура от 3 вида шоколад. Реално това са горски плодове в шоколад. Много яко. Те като се лиофилизират горските плодове и стават леко горчиви и с шоколада просто е страхотна комбинация. Продължаваме с ден 13. Cool Girls Hit Their Protein Goals. Това е стикера от планера ми. За ден 13 този път имаме нещо солено, биопръчици от спелта с сусам. Маля, страхотно. Това е с хумус. Идеално. Да. Имаме и тук много да наваксваме.